Знаете, че много често ви правя видеа от кухнята, тъй като аз много-много готвя, много обичам да готвя и истински вярвам в твърдението, че храната може да бъде наше лекарство. Кои са двете масла, които винаги са ми на една ръка разстояние в кухнята? Едното от тях, това е лавандулата, защото когато пипнете нещо горещо, нещо във фурната, отворите и не сте си мръднали ръката, парата ви така ви парне ръката, нещо на горещата това се опарите, това е маслото, лавандулата много-много помага, за да облегчите съответно страданията и след това да нямате никакви поражения. В комбинация, разбира се, което многократно може да подобри ефекта, е с канген вода 11,5. Ако имате само канген вода 11,5 или пък само масло, пак ще действат нещата, но когато са в комбинация, просто ефектът е вау. Другото масло, което имам на една ръка разстояние в моята кухня, това е маслото от лимон. Много често съм ви показвала различни видеа. Най-скорошното, което ви показвах, е за вътрешния душ с гел водата с чия. И в тази гел водичка с чия, ето така, си слагаме 1-2 капчици лимон. И да ви кажа честно, аз не съм бременна. Моите 3 деца вече си ги родих, въпреки че на 18 ми казаха, че не мога да бъда майка. Но ето така, с подобна напитка и жените, които не са бремени, но искат да започнат своя ден с енергия, с настроение, да вкарат фибри и омеги в своят организъм и наистина ударно да стартират седмицата или уикенда или деня или изобщо който и да било етап от техния живот. Тази напитка, момичета, е бомбастик! Така че маслото от лимон много често го добавям към сутрешната си напитка. Аз не пия кафе, кофеина в годините видях, че ми влияе зле и кафето към момента е една от най-пръсканите култури. Правих няколко пъти детоксикация на пестициди и хербициди, но ежедневно, когато го употребявам, просто всъщност реших, че няма смисъл от цялата тая гимнастика, пък аз всеки ден да си добавям отново и отново нови количества пестициди и хербициди и просто престанах да пия кафе. Сега в момента си правя ето тази напитка, правя си много хубава комбинация, ще ви я покажа, от протеин с хлорофил с костен бульон на прах и с лецитин с допълнително органично какао. Цялата тази напитка я слагам в шейка, добавям топла вода и към нея си слагам отново лимонче или масло от мандарина. Става божествено! Така, за какво друго лимона много може да ни помогне? Ако нещо сте готвили, пържили сте, примерно риба, или пък нещо пекли сте, нали, нещо кюфтенце и така, и кухнята ви така има една остатъчна миризма, това, мили и прекрасни момичета, сложено в спрей. Аз сега ще ви покажа моя спрей. Това е спрей от вода 11,5 канген с маслото от лимон. Напръсквам, минавам навсякъде, чисти фурната и сваля мазнините без какъвто и да било проблем. Отгоре на хладилника и изобщо цялата кухня започва прекрасно да ухае на свежо. Така че, ето по този начин, с натурални средства, може нашата кухня да ухае приятно и да няма последици върху нашите ръце от любимото ни занимание – готвенето. Чао!